Има ли гума в напитките Lava Bear? Когато погледнем етикета на бутилката, виждаме, че две от съставките са естер гума и гума арабика. Но това не е гума от гумаджийницата. Не е гумата за трине на молива ти. И не, напитките не се правят по този начин. Ти представи си, че наистина има хора, които вярват в тези глупости. След кратка проверка става ясно, че гума арабика, още позната като акациева смола, е изцяло натурален продукт, произвеждан от сока на растението акация. А естер гума се извлича от напълно естествена борова смола и е един от най-използваните стабилизатори за храни и напитки в цял свят. Признати са за абсолютно безвредни и безопасни. И одобрени като хранителни добавки в Европейския съюз. Викат им гума от английската дума гъми, което означава дъвка заради приликата им с акациевата смола. Така че не се притеснявайте и спокойно си пийте Lava Bear. А сега тръгни двама приятели в